Здравейте на всички! Днеска е 6 декември 2025 година. Каква е идеята на този канал? Кой съм аз и за какво се боря? Идеята на този канал е да създам едно общество, което да си помага, което се интересува от инвестиции, спекулация, търговия и най-вече подобряване на живота. Ние ще обсъждаме всякакви теми тук. Това, че съм отворил биткоин графиката, не трябва да ви притеснява. Няма да ви убеждавам към този култ, въпреки че доста добри средства могат да се изкарат от него. Кой съм аз? Занимавам се от 2020 година с инвестиране, като започнах с акции, с всякакъв тип търговия и до пени сток съм стигал. Общо съм се учил на момента. Защо се чувам по този начин и защо няма да се виждам в видеята и да разкрия наистина кой съм? По основателни причини няма да се случи това нещо. Не е защото не искам, просто нямам тази възможност към този момент. Не съм известен човек, но наистина, ако имах възможността, с удоволствие бих се показал и бих си говорил открито с вас. Просто наистина за момента нямам тази възможност. За какво се боря? По принцип се боря за това да правя добро и да изпълнявам дълга си към родината, към близките си, към всяко едно дело, което сметна за правилно. И мисля, че този канал е едно от тях. Ще бъде моя хоби, разбира се. Няма да бъде работа, няма да се опитвам да го доя като дойна кравичка, тъй като и тук има такава възможност. Занимавал съм се с YouTube и преди и знам за какво става въпрос. Но наистина този канал не смятам да го насочвам натам, тъй като искам да изградим едно общество, в което да си помагаме и да общуваме и да виждаме нови идеи, тъй като в новите идеи се раждат добри подходи за инвестиция. И спекулиране, разбира се. Какво означава името на канала и откъде е инспирирано? Moon Lape идва от латински, означава come and take them, което всеки може, разбира се, да си го прочете в Уикипедия. Откъде идва, как се заражда, кой го е казал пръв и защо най-вече. Но няма сега да навлизам в тази тема. Нали, всеки, който иска, може да си погледне, да си пита ChatGPT, Perplexity, Gemini или каквото там използва. Това си е вече ваша работа. Но името има значение и аз държа на него, тъй като в пазарите е много важно наистина да дойдеш да вземеш каквото ти трябва и да се махаш. Тук не сме за да се правим на някакви инвеститори и някакви много заможни, така да кажа. Идеята е да изкарваме средства, с които да може да вършим делата, които искаме. Тъй като средствата ни позволяват да разполагаме и да се разпрострем както за нас е удобно. Така, защо съм ви показал тази графика тук и какви са тези чертички и художествени излияния от моя страна? Наистина това е една много упростена графика на годишните цикли на биткоин, в които аз вярвам все още под леко съмнение. Тук със сигурност вярвах. Между другото, аз, както ви казах, нали, инвестирам от 2020. Биткоин също се насочи към 2020, но тъй като цената беше абсурдна тогава, а и всъщност тогава не съм вкарвал въобще в биткоин. Смисъл. Виждате, че 2020 края вече цената, нали, си стана доста висока. За онова време, разбира се. Сега в момента виждаме какво е положението.
Но за онова време цената си беше доста висока. Горе-долу в този диапазон се движеше. 2021 също го видях това нещо, но си казах, гледайки, тъй като аз гледах по този начин на графиката, гледайки предишните цикли, нали, насам има още цикли, но просто не съм отворил подходящата графика в момента. Но гледайки предишните цикли, смятах, че най-вероятно тук цената надолу би паднала. И то реално така и стана. И започнах да купувам някъде тук. И, нали, съответно по целия път насам. Сметнах го за добре и това ми помогна така доста да акумулирам фиатни, фиатни пари, тъй като все още обръщаме всичко към фиатни пари. Аз не вярвам много на биткоин максималистите за тяхната мантра, че ще преминем изцяло на биткоин или някакви такива неща. Вярвам си в фиатките. Възползвам се от кредити и всякакви такива полезни инструменти, които банките спускат. Разбира се, те са угодни на нас, ние сме угодни на тях. Както и да е, това вече е друга тема, пак може да я дискутираме в някое друго видео. Но имайте предвид, че няма да видите нищо радикално и максимално от мен. Аз искам да използвам това, което работи и за мен няма значение дали то е конспиративна теория или пък някоя много така популярна. Стига да работи, защо да не се използва и да не изкарва средства. Между другото, за биткоин до сега не съм грешал. Нали, доста смело твърдение, със сигурност някъде в бъдеще ще сгреша. Не искам да се правя на пророк. Тук нищо не е и финансов съвет. Както казах, тук сме да дискутираме да стигнем до някакво всеки да стигне до някакво средно положение и да си прецени за него. За имотния пазар в България се оказах в много голяма грешка. Още 2018, някъде 2019 прогнозирах за много ниски цени там и че нали, всичко ще се сълти, но нищо от това не стана. Включително 2021, 2022 всичко ми се струваше абсурдно, но на ден днешен цените са много високи и аз се пуснах тази възможност. Както и да е. Възможности на пазарите винаги има много и никога човек не трябва да бърза и да взема импулсивни решения. Това, което ви показвам сега е купувах, нали, ето тук, да, тъй като 2021 гледах, купувах тук и обзето до тук някъде, тук някъде почнах вече да разпродавам. Всичко беше на долар cost average. За мен това не е някаква уникална стратегия, но работи и я използвам основно, когато знам приблизително кога са дъната и кога са върховете. Те използвах и тук, тъй като се осланях на 4 годишните цикли, които виждате тук. 77% пада за 376 дена. Ето за това движение тук говоря. Съответно, после за 1051 дена някъде, нали? Защото тук много съм си чертал така по глупав начин графиката. Се прави 7x и по тази логика, общо взето, продадох някъде тук. Нали, не е желязна, не съм използвал 50 000 макроекономически индикатора, трейдерите ще ме награбят с камъни, сигурно и ще ме разпънат на клада, но какво да се прави? Няма идеални хора. Както казах, нека ползваме, което работи. Към днешна дата нямам никакъв биткоин. Тия графики съм ги чертал ето тук някъде на тази цена. Отново не искам да се хваля, не ми е това идеята, просто искам да ви покажа някакъв авторитет и нещо, за което да се хванете, че да може да ми повярвате. Тъй като в момента съм един никой и каквото и да ви обяснявам, може да ви мине от едното ухо през другото. Затова започнах с идеите за канала и сега към края вече на това видео, тъй като си помина малко време. Ще споделя какви са моите очаквания за бъдещето, за да видите, че не говоря празни приказки и това, което наистина следя и разбирам, смея да кажа, ми се отдава. И разбира се, това, в което аз слагам моите пари. Нищо тук не е финансов съвет. Много го повтарям, да не си помислите нещо. Аз няма да ви
искам печалбите, нито пък да ви деля загубите. Така че всеки си прави преценката. Отново казвам, това е единствено за някакъв авторитет, защото авторитета се гради като видите някакви такива неща, пък и вече с времето, като ви покажа други гледни точки. Но затова много по-натам. След други видеа ще си говорим. Общо взето това, което виждам аз е падане на цената надолу. Тук сега шорт търм, наистина много шорт търм. Можем да видим тук някакво изкачва някакъв пулбек, тъй като има тук да се оберат някои зони. До към 100к, примерно, но над това аз не го виждам. И падане отново надолу. Докато стигнем някъде рейнджа. Наистина рейнджа тук е голям. От 30 000 до 50 000 съм го сложил аз. Огромен е, не мога да ви кажа къде точно ще е дъното. Но някъде там аз лично със сигурност ще купувам под 60-70к. Така че този рейндж е много приемлив за масово така купуване, бих казал. Ако вече нали паднем под 30. Така съответно нещата биха изглеждали много зле. Но не мисля, че се стигна там. Поне на този етап, нали, тъй като нищо не е невъзможно. Живеем в сравнително интересни времена. Това би трябвало да се случи някъде до другата година, ноември, както виждате, октомври месец. Аз съм го сложил септември. Аз смятам, че октомври. Може би ноември ще го видим това дъно. И след това вече ще се изкачим отново плавно, като тук нищо не е обещано. 2029 година към 2300 циклите най-вероятно ще се счупят и абсолютно нищо просто не е обещано и не е гарантирано. Но за следващите така 2-3 години аз виждам страхотна възможност, от която смятам да се възползвам и само времето ще покаже. Няма да говорим само за това за бъдеще, но имате предвид. Клипът е качен на... Клипът е направен на 6 декември. Прощайте ме. На 6 декември е направен и ще бъде качен много вероятно на 8 декември. Празника на студентите. Това е от мен. Всичко добро и бъдете здрави!